Има омбудсман. Има комари тук. Не, муха има. Комари? Да. Има омбудсман вече. Комари, нали? Не пръскат този град за комари, не знам. Кмета е виновен човек. Пръскаме за комари, обаче на всички днеска пак чета сводката, даже на 112 са звънили двама души да кажат за комарите, което явно вече е живото застрашаващо. Сигурно не мога да кажа. И аз живея в града, има комари. Първо, Русе е на Дунава и винаги ще има комари. Ние не може да избием комарите. Въпросът е, че предните 2 години, 3, бяхме постигнали много добри резултати с комарите и мога да отговоря защо. Абсолютно по същия начин си пръскаме. Постигнахме 2020 година нещо много важно за Русе. Успяхме да направим следното. Години наред Русе е писал писма, предния кмет, на държавата да пръска ларвицидно. Съм задавал въпроси в Народното събрание по писма, които ми е пращал нашия кмет тогава, на мен и на другите депутати. И реално винаги финансовия министър е отказвал. Когато станах кмет, имаше една много такава акция, силно развита от Министерството на здравеопазването. Слушаше се главния инспектор този по заразни болести, Кантарджиев, който обясняваше за западно-нилската треска, която дошла в България, вече навсякъде. И по тази опасност им няколко хорения, 3 в София, в финансовото министерство. Финансовото министерство март месец отпусна, тогава 2020 година, за първи път 3 милиона лева за ларвицидно пръскане по река Дунав. За първи път от много години. Ларвицидното пръскане реално убива комарите на време. Това нещо се случи следващите години, както и тази. Проблема за тази обаче, че примерно април месец много валяха дъждове, което реално когато е мокро, когато вали или в дните 1-2 след това, ти не можеш да пръскаш. Защото трябва да пръскаш, когато е сухо. Нито можеш да косиш, нито можеш да пръскаш. И реално тази година валежите през април и началото на май, които са абсолютно нетипични. Обикновено в Русе вали много втората половина на май, началото на юни. Доказано. Това в момента обърка цялата програма за пръскане и за косене. Сега се пръска и се коси, но това вече е забавено и реално комарите са факт. Единствено мога да кажа, че примерно от миналата година ние имаме, освен с тази фирма външна, която се работи, общината вече има и собствена машина, има собствено обучен, 6 месеца го обучавах този служител в София. Имаме и един пикап, който си взехме, с който също да пръскаме в такива кризисни моменти. Всичко възможно правим и хората не трябва да се гневят, да мислят, че някакви хора са безделници. Казват, пише днес на 112, видях камиончето, което пръска, че мина без да пръска. И разбира се, то отива до някъде да ни пръска от Русе, примерно до Тетово, за да напръска. То си отива и пръска в района, в който е, после се връща, като е напръскал. И да, нормално е някой да отива на някъде без да пръска или примерно да отива на някъде без да въртят четките. Другите неща, които често пъти будните хора забеляват, че машината отива без да мете. Да, тя отива до улицата, която трябва да измете. Заложени са и 3-4-5 улици. Отивайки до там, тя се движи с дигнати четки. Много неща има, които, как да кажа, трябва наистина да се замислиш и да знаеш истината. Да, и сега хората ще кажат, човек, маята им на комарите, обаче целият град е в дупки. Чакай. Добре. Тъкмо. Един от най-наболялите въпроси, ама да разкажа един вид, може да го знаете. Качва се кмета на Русе в едно такси, казва на таксичията, карай към центъра, ама трябва да стигнеш за 3 минути, ще бързам за една среща. Таксичията вика, няма проблем, обаче трябва да ти вържи очите. Ето вика, давай. Тръгва, те кара от тук, от там минават, стига точно за 3 минути, кмета само казва, какво прави, откъде мина? И таксичията, давай, ще ти кажа да разкопаеш тези улици. Въпросът е сега, кой копае? Кмета ли е виновен? Вик ли е виновен? Държавата ли? Що се бавят? Нали? Хората мрънкат за това нещо. Да, нормално е, нали, нещо, което е толкова голям проект. Нали? И аз знам, доколкото разбрах, да с тебе си говорихме, че в други градове е даже много по-зле от това нещо. Да, аз много пътувам и влизам по други градове. В Стара Загора, примерно, е ужасно. Там час и половина стоиш на светофар, целият град е разкопан. Отивам в Сливен, разкопан. А тук ситуацията е малко по-добре, според мен. Сега, моля ви се, не сте адвокати, няма нужда, нали, да аз казвам моето мнение. Окей, благодаря Аз ще кажа брадвата за тир паркинга, нали? Това е. Аз съм абсолютно недоволен от нещата, които се случват. Изобщо не му успокоява дали е по-зле в някой друг град. Изключително съм недоволен, обаче
Примерно, виждате, да кажем, алеята в парка или около някое междублоково пространство, когато почне общината, тя го свършва, излиза. Слага бележки. Утре ще асфалтира, махнете си колите, асфалтира и изчезва. Когато, обяснявам го много ясно, се опитам за 1 минута до 2 да ви го обясня. Проекта е започнал 2018 година, се отпускат средства 130 милиона. 2019 април, не съм кмет, аз станах кмет ноември месец, април 2019 се издава разрешението за строеж да започнат да работят 160 улици в Русе. Когато станах кмет, нито някой работеше, нито имах представа, че ще се прави воден проект. Това си е проект на ВиК Русе. 5 лота, във всеки лот има група от фирми. Общо фирмите са 18 строителни, които работят в различните, които работят тия от 5 лота. Аз работя като кмет. ковид кризи, маски, снимаме деца, там някой ходи вероломно на детските площадки. Ние за воден проект никой не е мислил. Водният проект в моя живот се появи, реално като кмет, от ВиК, когато поискаха есента на 21 година, около август-септември месец, поискаха да им дадем безплатно да си сложат билборди, да ни плащат наем за тези билборди, защото бил много важен проекта. Викам, кой проект? ВиК проекта. И на края на септември и октомври, на средна кула и до лапите на Моргуля на кръстовището, ударихме първа копка на нещо, което изобщо не знаех какви размери ще предизвика. Какъв е основният проблем за това? Проект, който е трябвало да почне 2019 и да свърши това лято, почна 2021 и трябва да завърши това лято. 2 години от проекта, реално те не са ги използвали, а парите трябва да ги усвоят до това лято, до края. А ако не усвоят тези средства, които нараснаха на 135 милиона преди няколко месеца, за да имат повече пари да асфалтират, с 5 милиона Екоминистерството осигури допълнително, ако не завършат, те пари трябва да се върнат. Ако го разбирате това нещо, това означава, ти ще го върнат. Ма как ВиК печели пари? Тя не ги печели от търговска дейност, друга, освен от нашите сметки. Когато започнаха да копаят масово улиците, цялата процедура по време на организация на движение минава през моя заместник кмет господин Нинев. И той почна да спира улиците, за да не се получава напрежение. Вижда, че тук не е завършено, тук. Точно това, което хората искат. След което стана голям проблем, защото реално ние, общината, спираме разкопаването и работата по водния цикъл. И накрая, когато не спазят срока, всички тези забавения, когато отидат в съда между финансиращите и ВиК, ти ще кажете, ето ги, тук имаме примерно 50 вода, общината не е забавила. В този момент и при тези разговори, срещи и писма, които се размениха, тогава започна процеса да върви изцяло разкопаване, асфалтиране. Проблема е на следващото място за мен е следния. Фирмите, които ВиК е избрала, вземат, примерно, време на организация на дадена улица. Общината маха оттам съдовете за отпадъци, маха градския транспорт, слагаме това и никой не работи. 1 месец, 2 месеца, 3 месеца, това нещо стои. След това почват да работят, вода изтича, те пускат удължаване, т.е. при тях ритъм няма предвидимост на тази работа. И примерно ние, ако ви кажем, тая улица ще е затворена, например, Христо Ботев едното платно, трябваше да е затворено до 22 май. Знаете ли там каква е истината? Тази истина за този булевард Христо Ботев е по-късно за цялата мърлящина на тази организация. Направили са, видяхте едната дупка в западното платно, колко време стоя, платното към Дружба и Чародейка, другото платно към центъра, сега изкопали една дупка. И целият град... Не е от 1 месец. Стои сигурно от 2 месеца и половина тази дупка, като първо са изкопали тази дупка, защото трябвало да направят шахта, в която да влизат дъждовните води от това платно и да влизат в големия аквариум, който заровиха от другата страна. След което, тук вече граничим с, след което, когато всички си мислехме, че това приключва, слагат капака и пускат движението, ВиК установил, че шахтата е по-тясна отколкото трябва и накарал да разбият. И в момента е разбито и това, което са направили. И аз питам, при положение, че на един строеж всеки ден трябва да имаш строителен надзор. Трябва да имаш инвеститорски контрол. Още когато ги сложиха тия кофражи. И тогава нямаше ли един да види, че това е по-тясно, примерно това. А ние сега целият град преминава през едно платно. Сутрин задръстване. Хората обаче в колите
не споделят негативните си емоции с директора на ВИК, нито с изпълнителя на тази Точно, аз дупка. затова питах, А кой е с виновен, мен, да. при положение, че нито съм избрал строителя, нито имам възможност да отида с рулетка и да го контролирам, защото ние нямаме никакъв контрол по този договор. Тези, които казват, общината има проценти. Общините в област Русе имат проценти от ВИК, които проценти са миноритарни и ни дават възможност да определяме ръководителя на ВИК. Аз единствения контрол, който мога да направя, тя го сменя, ако не ми харесва. Аз не мога, защото се избира от МРРБ, от комисия, от министъра. Се назначава. Реално друга власт и нямаш. Информация имаме от ВИК. Всяка седмица наложихме да има срещи. Това е другата ни опция като акционер, да имаме информация. Ние информация имаме, ма нямаме лост за въздействие, който би бил, ако мога да сменя някого. Някакви глоби, някакви... Глоби има. Значи те скоро ще почнат всякакви политически. Такова имаме актове, глоби за пепелаци, за вдигнати пошилки, много глоби. А за нея асфалтирано, примерно, голям период от време... За не спазени водовете, значи като пуснат вод и не го спазят, ние ги подаваме на МВР, защото МВР налага глобите и там глобата е 2000 след срока, когато продължат да стои заградено и изтекал срока, както сега на Христо Ботев. И реално това, което искам на всички ясно да заявя е следното. Общината с всичките си предвидени ресурси, никога не съм влизал в обяснителен режим, не искам. Искам да си работим. Скоро хората ще искат да дадат колко актове са съставени такова. Ние съставяме актове. Въпросът обаче е, че трябва да си много внимателен и в това, примерно, дали да спреш дадената дейност, защото ако спреш, реално проекта няма да се завърши в срок. И най-тук важното нещо е, проектът да се завърши в срок не означава просто да заровят тръбите и да ги асфалтират. ВИК трябва в този срок да докаже, че се е подобрило качеството на водоподаването и на канализацията. Трябва да има определени норми, които да ги отчитат. Ма стана много сложен Добре, разговор. там на Волк сега какво чакат? 2 месеца. Защо не го затварят? Или не правят нищо по въпроса? На Волов знам, че има спор с изпълнителя колко широка да е тази шахта и с проектанта. И утре има сесия на Общинския съвет. Успях няколко пъти да помоля директора да дойде на сесии на Общински съвет да отговори на всички тези въпроси. Днес му звънях, утре е в София и няма да дойде. За мен е много важно русенци ясно да знаят, че процесът е от държавата. Той е за добро, определено е за добро. Не можем на местно ниво, ние като общност, да го контролираме пълно. Значи не трябва да се самоизядем в този момент. Да, трудно е. Правят ни операция буквално без опойка. Това ми е повече от ясно. Но не мога да го спра, защото това накрая ще доведе ВИК да не си изпълни проекта, да върне парите или част от тях и съответно ние, накрая като общество, да носим тази отговорност. Това е много деликатен момент. И за мен е важно проектът да приключи, дори това да коства, и то най-много коства, щети за мен. Но аз искам накрая да видя, че тръбите са сложени, улиците са асфалтирани. Освен това, ние тук трябва да се знае, че общината осигури ресурс от 22 милиона за асфалтиране на улиците. Това никога не е било. 4,2 милиона от нашия бюджет са отделени за това. Както и миналата година, 4 милиона бяха отделени. За това последните 2 години много се асфалтира. 6,4 милиона от правителството са осигурени за 4 големи улици. Солон, Плиска, Доросто и Тулча. Този 4-ъгълник. И отделно 12 милиона лева е взет като кредит, но при положение, че бюджета миналата година беше 215 милиона на общината, значи това е 12 милиона за 10 години. Не е нещо, което наши ще ни събори. И този сума общо, цялата се дава и се правят в момента и процедурите и всичко, за да се налее в асфалт в града. И такова асфалтиране никога няма да е имало. Отделно и тези 5 милиона, които ви казах, пак чрез активна позиция на общината, влязоха в проекта, което пак беше за асфалтиране. Затова казвам, ние ще си оправим града, той ще има нови тръби и нова канализация в голяма част, но в този момент не трябва, това да води до самоунищожение. Трудно е на другите кметове. В Бургас проекта е 3-4 пъти по-голям, за 600 милиона е проекта. В Стара Загора кмета слиза, снима тръбите долу да им покаже на своите съграждани каква гадост има вътре, каква мизерия, че просто трябва да стане това. Затова ви казвам, ако ще това да е заради което толкова съм ви виновен, толкова е ужасно. Стана малко като Левски. Стана, но това нещо трябва да се случи. Да.